искам да ви разкажа една много смешна история, защото излязох да се разходя в гората. Сутринта направих лайф анализ, в който казах, че при всяка дълбока корекция ще търсим само покупки, нищо друго. Дълбоката корекция стана, влязох в покупки и затворих около $2000 печалба. Истината обаче е, че е доста натоварващо да стоиш и да чакаш подходящия момент за вход в сделка, при положение също, че и хиляди хора следят всяко едно мое действие, независимо, че правя всичко безплатно. И моят начин да избягам малко от това натоварване е като изляза на разходка в природата. Има едно неписано правило, че когато излезнеш в гората сред природата и срещнеш някой дори непознат, просто казваш едно любезно здравей. Ами преди малко ме поздравиха две възрастни дами и веднага ми зададоха въпроса: момче, не работиш ли? Вторник на обяд е, какво правиш тук? При което аз реших да не влизам в подробности, че търгувам злато на финансовите пазари с левари, че чакам азиатски сесии, реджекшн и тем подобни щурити. И наивно просто отговорих не. При което хора, тези жени не се поколебаха да ме вкарат в 6 нокдауна един след друг, при което аз само гледам как моето поколение, какво било, как не можело така, какво съм щял да правя с живота си. И аз само стоя ококорен и се сдържам да не се изсмея. В крайна сметка станахме приятели, разделихме се с усмивка, посмяхме се и може би поуката е: да, българите са казали подрехте посрещам, по ума изпращам, но понякога е добре да чуем първо какво има да каже човека, преди да го съдим.